Макарон БГ. Ако не знаеш какво да подариш, подари преживяване. Господине, да кажеш къде се намираш? Значи с нашите приятели от Макарона стартираме една инициатива да показваме много яки забележителности, които може да ви се случат, ако си вземете преживяване от Макарона. Не забравяйте с нашия промокод, който виждате долу. И днеска с господина сме на поделение 34630. Това не знам още дали ще се види. Мисля, че се вижда идеално. Сега на това поделение, господине, какво си ме довел да правиме? Значи едно време на това поделение седяха ескадрилите от МиГ-23, които обаче бяха нарязани, защото вече не били нужни. Какво е това МиГ-23? МиГ-23 изтребител. Изтребителите? Да. И от тогава мисля, че е лека по лека. Имаше танко едно време на перона. А виж тук какво има от другата страна. Това като къща. Да, това е КПП-то. Контролно-пропускателният пункт, да. Който и той е зарязан. Но има втори живот летището. Явно, че ти днеска ще разбереш какъв е той. Днеска искаш да кажеш, че ще лета. Днеска ще летиш с лек самолет, да, двуместен. Мене малко ме шобе да ти кажа честно. Между другото, той пилота ще ти даде да управляваш, доколкото разбрах. Това най-ново ме шобе. Така че той да излети, пък ти оттам нататък се оправиш сам. Какво ще направиш, не знам. И за кацането също ще му кажа да те остави ти да се оправиш. А тук е много яко между другото, защото спираш тук и от тук идва някаква кола, идват и те взимат. Да. Нататък към летището. Организиран е специализиран транспорт до полосата. Да, елате да с нас да видите какво се случва. Господин, ти карал ли самолет? Вертолет съм карал. Ти всичко си правил. Аз чувствам супер невежа покрай тебе. Айде да видим. Самолетът е по-лесен. Да видим какво ще се случва. Айде! Айде! Еми, господине. Значи намирам се пред самолет. Аз си мислех между другото, че самолет е малко по-голям, а той погледни го какъв е. Просто самолет. Самолетчето. Самолетче мъничко вътре. Гледай какво има вътре. Доста добре ще се повозиш като гледам. Ако искаш, господине, дъвни малко камерата назад, да видят колко е малък всъщност самолет и колко е малък мащаба на това, на което ще се качваме. Погледни. Това е самолетчето и според мен ще се усеща много страшно отгоре, защото е много малко. За първ път се качвам на самолетче такова. И всичко е от плексиглас, така че мисля, че ще се получи много добро изживяване. Това вече отива към екстремните изживявания. Даже доста екстремно, защото днеска вятър е изключително поривист и ще има доста интересни преживявания. Предполагам, че ще ти настръхнат, да не казваме кое. Еми, господине, това е да влизаме вътре в самолета, да слагаме камерите. Следващото е вътре от самолета, да видите какво е изживяването. Вече сме вътре. Урок по пилотиране, както се казва. Сложил съм си слушалките, за да имаме връзка с човека до мене. Все още нищо няма, но сега ще видим. Значи това е, не знам още дали се вижда, това е дръжката, с която се пилотира. Лоста за управление. Лоста за управление с подръжката, да. Това е таблото. Така. И духа доста вятър, дано да не ни клати много. Ще ни клати малко. Ще ни клати. И сега ще видим какво ще се случва. Аз за първ път се качвам на такова нещо. Я викаш тук да не ги цъкам. Двете. Ами. Да. Викаш да не цъкам тук. Бутоните не де. Бутоните няма да цъкам. Господина отвънка ще снима тръгването и изпускането. Така че. Мисля, че ще се получи много добре. Готови сме за тръгване. Един полет горе-долу колко време? Около 20 минути. 20 минути. Добре. Вляво кран е отворен, има гориво, вдясно също има гориво. Централният кран отворен, отопление. Еми да тръгваме, да видим как се тръгва сега. Е много любопитно. Мотора. Да. Супер.
Ето го нашия известен водещи авиатор, пионер в областта на авиацията, господин Борислав Борисов, познат още като Боби Стар. А той вече може да се каже, че е и Боби Aviation Star. Самолетчето е Apollo Fox, свръхлек тип, едномоторен, триопатно композитно витло и триопорен фиксиран колесник. Много готина машинка. Препоръчвам на всеки да го пробва, защото си заслужава. Сега ще видим и нашия човек. Дали е напълнил гащите или не. Много е яко, пак казвам за 10-ти път, уникално изживяване. Ето с това самолет, че ще видите тези уникални гледки. Използвайте нашия промокод STAR и се забавлявайте. А кое ще бъде следващото изживяване, ще видите съвсем скоро. Космонавт кога ще пробваме? Космонавт по-следващото. Добре, по-следващото. С Мъск ще говорим и един ваучер ти дай Мъск за ракетата. Да, с Мъск. Макарон имат ли за Мъск ваучер? Имат. Значи вижте в сайта на Макарон. Супер. Макарон.бг. Ако не знаеш какво да подариш, подари преживяване.